И това май е някакъв сейф. Това не е сейф, а печка. Сега като каза, наистина е печка. Лак, тук ме е забил. Виж какво пише, заби мамицата му съм написал. Това GP ли е? Какъв е това? Това ма толкова малекъв то найлон. Йо, гайс! Добре дошли в новото видео, което ще е малко по-различно от това, което сте виждали до сега. Днес ще правим реакция на вашите гейминг сетъпи, на любимото ви място във вас. И ще обърнем толкова много внимание на детайлите. Кой се е забрал чорапа на земята, на кой му е разхвърля на стаята, кой му е тук прашно и кирлево под ръката. Не, че при мен е така. При мен е много добре даже. Може накрая да кача някаква снимка на края на видеото, между другото мога да изпратя на Кракен да го вметне, да видите моя сетъп. Не в този вид, че е малко прашно наистина. Та направо викам да започваме. Let's do this. Ето го първият, който е Гецата. И я да видим Гецата как се е постарал момчето. Гецата гледа Симеон Делев, докато Симеон Делев гледа някакви Logitech слушалки в... това всъщност тези слушалки ги giveaway, да. Така, я да видим, каква е тази клавиатура, бе? Гайс, каква е? Дъки, да, видях. Много странна клавиатура. Изглежда найс, между другото. Доста по-малка ми изглежда от моята. Въпреки, че моята също няма numpad. Така, Logitech, че това майкът моето Logitech, че само че не е Liga Edition, поне прилича на нея. Това тук в дясно какво е вече? Това вентилатор ли е? То вентилатор каква работа върши? За самия него ли е то вентилатор? Явно това е место климатик. Иначе тук се вижда това какво е кана ли е? И това май е някакъв сейф. Сейф, Той има лили и това не знам какво е. Може би тук лежи някоя куча или котка. Изглежда уютно. Това какво е? Това е микрофон. Това май е микрофон. Това не е сейф, а печка. Сега като каза, наистина е печка. Добре, next guys. Симеон Делев, тук нещо няма връзка с стрима. Виждаме, че е доста тъмно. Няма много добра светлина върху клавиатурата. Това е много голям зум. Grand Theft Auto, някакъв фен на GTA. Зелена отзад стена или платно е това. Това стена ли е, бе, гайс? Изглежда се едно някаква завеса и отдолу се вижда някаква светлина, ама не, това са светлини, не е под пердето просто да свети дневната светлина. Това е някаква фигурка, ама не мога да схвана каква е, гайс. Не знам защо го приличавам на треш. Маняк съм на тема треш и съпорт или мадара. Окей. Благодаря, че помагате. Има някакви колички тук. Виждаме Razer мишка. А тук е това какво е дет свети, не мога да разбера. Не от монитора. И тук лаптоп. Той цъка. Това му е компютъра, actually. Това му е зарядно за мишката. Това е зарядното му за мишката. I see. Добре, разгадахме. Та клавиатура, каква марка е? Тук има някакъв изрод долу. Пак някакъв, сигурно, аниме. Виждаме кой е фалова. Готика, Heaven, Симеон Делев. Лак, тук ме е забил. Виж какво пише, заби мамицата му съм написал. Продължаваме с следващия. Това не знам дали е legit. Вие ще ми кажете. Това не ми изглежда като legit снимка. Май е грабната от интернет просто. Това май е трол. Добре, чай все пак да видим. Какъв е това? Това какво пише? Коя игра? Serious Sam 3 ли е това? Все пак. Той някъде е своя краката, човек. И колелото е най-якото. Това какво е, гайс? Това някаква колонка ли е? Или... Защото малко ми прилича на машина, която прави... Бат мерча, между другото. DJ-а, с който правим партитата на евентите. Има една машина, която прави пушек и малко ми прилича на нея. Ето някой вика машина за дим. Буфер. Какво означава буфер? Тук кабеляците, мазаляците. Мале и тези неща какви са, бе, човек? Какво има толкова? Мале кафто найлон. Нещо да забеляват, което аз не. Принтер. Мале мишката. Колко малко място има, човек. Това какво е? Бургер Кинг Кола. Insane. Как се казваше това, бе, гайс? Цокала. Това само в Даскало съм го виждал. Буквално само в училище съм виждал такова. Мисля, че Цокала се казваше. Така да е разделена стена. Така, следващия. Това е Анаид. В каква машина? Доста найс машина. Виждаме кървнатия монитор. Как гледа като някакъв отрепак. Ще гледам така отчаяно. Формула 1 Тим Астън Мартин. Тук виждаме някакъв тежък фен на Формула 1. Мишката Razer. Слушалките. Тези слушалки са... Мисля, че знам кои са, но не помня марката. Само знам, че са много скъпи. Гайс, ако нещо, което виждам, обаче не се сещам кое е, коментирайте долу в коментарите какво е по-точно. Дали онова беше буфер или машина за дим или колонка.
Пишете просто в коментарите. Друго, което мога да забележим тук е, че ползва контролер, явно играе някакви игри за контролер. А хората, които си виждат реакцията в момента, могат да пишете отдолу, което аз не виждам и не разпознавам какво е. Примерно на Nate мога да пише какви игри са като долу с този компютър. Това да е контролер. Тук Jurassic Park някакво такова. Samsung, ето формулата. Намерихме я, бе, guys. Между другото и аз още като малък имаме такъв болид. Като бях малък, бях голям фен на Шумахер, на Ферари като цяло. Още съм фен на Ферари, да? Но просто вече не гледам Формула 1. Преди като малък гледахме с баща ми много Формула 1. И то знаете ли как го гледахме? Защото аз бях достатъчно малък, че си лягах на обяд тогава. Ме караха да лягам на обяд. Да, вече знаете колко малък. И лягахме, гледаме старта и се събуждаме за края. И това ни беше гледането. Чакай, всъщност има още. Това е края на компютъра, който гледахме. Йо! What is this, bro? Каква е тази машина, бе? Insane. Той тук се джетка. Той actually кара формулата. Това да е болида. Формула 1 направо състезател. Да не се готвиш за някое състезание, бе. Insane. Тук виждаме педалите. Някой казват сетъп за над 15к май. Нямам си идея, гайс. Тук виждаме тук с тия шестограми. Затяга тук седалките, воланите, да му е максимално комфортно. Само симулатор е 8K. Insane. Много добре. I like it. Оцених много. Изкефи ме. Следващият е Мими. Лукс. Естествено Лукс. Мими, който знае в Twitch, който гледа стримовете, знае Мими, че е луда по Лукс. Даже ако някой обиди нещо Лукс, му скача на бой и го бамва директно. Виждаме програмките тук. Цъква игрички. Виж ни това спит. Така. Да видим тук League of Legends. Тежко League of Legends навсякъде. Това от серията, League of Legends, Plat. Това е някаква колонка Logitech. Speakers. От тук ме чува. Или от тук ме чува. Или от тук ме слуша също така. Микрофонче. Преди мач да се тук долу на земята е компютъра, което по принцип съм чувал, че не е окей. И аз го дигнах моя компютър, като си го взех преди 2 години. Си го дигнах, едно шкафче, даже нощното шкафче си взех от спалнята и си го сложих, за да може моя компютър да не е на земята. Грижете се за компютъра си, гайс. Във втори ред не мисля, трябва да звънкам на Матейката да ми чисти компютъра скоро. Той е човек, който ми поддържа моя компютър. Той го сглобяваше, той подбра частите. И така, минаваме към следващия, който е, казва се The Vogue 1. Написал е кабеляци да искаш. Я да видим сега. 2022, котенце има тук. Я да видим. Тук се е снимал с любимата си. И ти ли ползваш Vogue, ти ли ползваш компютъра ти, лаптоп и го връзваш към монитор. Леле, това между другото се среща по-често, отколкото ми се струваше. Vogue даже в чата потвърждава. Има безжични слушалки, тук това не знам какво е. Би трябвало да е още един монитор. Кабелаци да искаш. Така Logitech. Това какво е, бе? Acer ли е това? На Acer ми прилича. Или аз лаптопче. Roccat. Има numpad. Между другото, следващата клавиатура, която искам да имам като сме на моята, ще искам да има такова numpad, защото там преди си бях програмирал такива sound alert, които като цъкна и пуска някакви instant саундове, примерно цъкам 2 и пуси, цъкам 3 и примерно някакъв ерор. Дън! И някакви такива. Микрофончето с стойката, много яко. Между другото за гейминг, ето това е на Мими, бих препоръчал да се вземе такова рамо, защото когато ти е тук на стойка и като удариш и се чува много гадно. Бум, едно такова. Виж светлината къде се е служил. Фанахме, вижда масичката. Измислял го. Тук още едни слушалки се виждат. Тук едни. Слушалки да искаш, не кабеляци да искаш. Това е за светлината. Аз по това се ориентирах, защото аз имам такова. Ето го зарядното на лаптопа. Фанахме го. Добре. Преди мъчал. Тук. Пропуснахме най-важното, бе, гайс. Дъмбелите. Колко кила са това? Добре, next. От тук още един фен на Ферари ли? Това е, чакай, сега ще зумнем и ще разберем. Камерката, бе, на предните хора не им видях камерите. Имало най-вероятно. Това GP ли е? Не, това е този от, как беше, Карибски пирати, нали така? Това е Фераринце, 2 Фераринца. Една бяла мечка и това не го схващам. Какво е точно? Топка,
някакъв тигър, какво е. И тук има някакво Фераринце, ама по-малко скрито такова. Иначе паси машината, паси компютъра, дето имаш човек. GeForce RTX не се вижда какъв е, ама Tough Gaming ма е това, защото и моят е Tough. Да. Същото е на Tough Gaming. Asus, че. Не ги разбирам аз, така че Tough Gaming, аз имам почти целият ми сетъп. G-Play. Това го оцених аз. G-Play пада. G-Play пада. Shout out to my partners. G-Play 5% отстъпка с код Делев. Не забравяйте. Тук BTV Action. Какво си гледал, бе? Кои играя тук? Кой е този стадион? Аз не знам. Занимавал съм се в някакъв минал живота с футбол. Тая мишка и аз имам така. Точно имах такава. Смених я, още работи, но ми се прецака левия бутон. G-Play. Още нещо G-Play има. Ето това е истински фен. Джо Дейли, господина мой съгражданин. Виждаме какъв ценител, още един волан виждаме. Мой съгражданин от Пловдив. Така, не мога да видя обаче тази клавиатура на коя марка и слушалките. Не ги познавам. И това също. Виждаме тук, че гледа Симеон Делев, който е с tryhard face, не знам защо пайка е на топ и ми изглежда като 0.33 stats и little bit of oops. I don't know, bro. I don't know. Това микрофон би трябвало да е. Волана обаче е много добре. Мишката е Genesis, търс клавиатура, окей. Педалчета тук с воланче, много добре, много добре. Много уютно между другото. При повечето много ме кефи. Колко е уютно. Виж, той е тук до вратата на тераската. Тук виж гледката каква е, човек. Има панорамна гледка. Джо Дейли. Гледай какво е яко. Ето друг ъгъл на така. И още една снимка е качил, където... Какво е това? Я да видим. Тук вече тежки фотошоп игри има. Добре, служиме главата на пайка. Дали си го е запазил и така седи? Би било странно, ако все още е така седи wallpaper. Надявам се да коментира в коментарите, да остави коментар дали още му седи така или не. Какъв е това?